какво ли не. По отношение на вота, прехвърляме сега към външно министерство, за да видим как тече организацията зад граница. Системи и заместник ръководител на работна група избори. Преди да им дам думата, те ще ви запознаят в детайли с ситуацията до момента. Искам да кажа само няколко думи на по-общо за самата организация на изборите. На тези избори се изправяме пред едно ново предизвикателство, организиране на избори 2-1 за Европейски парламент и за Национален парламент. Истината е, че досега не сме имали такъв случай и разбира се, това води със себе си до някои нови предизвикателства пред нас. Като цяло, трябва да призная, като човек, който през последните 3 години постоянно работеше по организацията на изборите в чужбина, Министерството беше изправено пред редица предизвикателства от 2021 насам. Знаете, че тогава се осъществиха някои промени в изборния кодекс. Секциите скочиха от около 400-450 на над 700, почти до 800 бяха стигнали през 2021 година. И съответно през следващите години също бяхме изправени пред най-различни нови предизвикателства. В един момент с Министерството на външните работи трябваше да се занимава и с изпращането и на машините, когато те бяха включени в изборите. Впоследствие беше взето решение, че във всяка секция трябва да има представител на държавата, изпратен от София и служител на държавната администрация, което доведе пък до командироването на страшно много хора. Над 530 на последните избори, а на тези вероятно ще са над 700. Така че бяхме изправени пред много различни предизвикателства. С всички тях ние се справихме и тук специална благодарност към всички колеги, които работиха по тези въпроси, за да можем да организираме изборите без проблемно за българските граждани в чужбина. Същевременно обаче не мога да не отбележа, че тази несвойствена за Министерството на външните работи дейност би било добре да бъде така организирана, може би в бъдеще по някакъв по-друг начин, да се помисли за администрация към Централната избирателна комисия или по някакъв друг начин, която да се заеме с тези въпроси и да подпомогне Министерството на външните работи, за да можем по-лесно да се справяме с това. По самите избори, от самото начало Министерството на външните работи много бързо организира работната група избори. Тя беше създадена и веднага започна дейност. Така че със задоволство мога да кажа, че до момента всички срокове, които имаме по изборен кодекс, са били спазени както от Министерството на външните работи, Централно управление, така и от нашите колеги в дипломатическите и консулските представителства, за което искам да им благодаря специално, тъй като това е свързано и с много, как да кажа, работа, включително през почивните дни на колегите, което е съществено в крайна сметка. Трябва също така да отбележа много доброто сътрудничество с Централната избирателна комисия. Мисля, че през тези години, като положителен ефект от честото провеждане на избори, беше това, че ние развихме така едни много добри взаимоотношения с цел да се подпомагаме взаимно в тази организация. И наистина на тези избори мога да кажа, че сме така в едни много добри взаимоотношения, които подпомагат организацията. Даже в определени случаи, определени дейности успяваме да ги свършим преди изтичането на крайните срокове, което е изключително полезно, защото това ни позволява пък да освободим ресурс за следващите дейности. Още един положителен елемент искам да отбележа и той е свързан с това, че имаме всички разрешения от държавите, в които има разрешителен режим. Това стана по-бързо този път. Наистина това ни облегчава, защото не се налага да чакаме до последния момент за тези разрешения. Съгласно изборния кодекс, избори за Европейски парламент се провеждат в страните членки на Европейския съюз, а извън тях само в дипломатическите и консулските представителства. Това е една допълнителна,
един допълнителен штрих, който добавя към сложността или, как да кажа, към усложняването на логистичната организация. Друг интересен въпрос, който също така представляваше определен, и ще представлява определено предизвикателство, това е изискването за уседналост на членовете на секционни избирателни комисии. И това основно влияе върху местата, където всъщност нямаме достатъчно хора, които да отговарят на принципа на уседналост, т.е. в страни извън Европейския съюз. Ще дам само един пример. Убеден съм, че колегите знаят повечето конкретни места, но примерно Алжир, посолството в Алжир, което на практика имаме само посланник и един консул, който при това си тръгна, за съжаление, преди да му изтече мандата. На практика нямаме хора, които да участват в тази секционна избирателна комисия и ние командироваме всички от София. Има няколко такива места, това естествено усложнява допълнително организацията. На този напреднал етап вече мога да кажа, че получихме изборните книжа. Днес, нали, мисля, че трябва да получим и бюлетините, така че колегите ще работят през почивните дни, за което отново им благодаря, но ще работят през почивните дни, за да могат в понеделник да започнем да изпращаме първите пакети с бюлетини и изборни книжа към посолствата ни. Все още очакваме да получим машините. Имаме уверението, че между 27 и 29 май ще ги получим, след което ще започнем изпращането им. 245 секции са с машини, така че това също ще бъде доста сериозно предизвикателство. Общо секциите са 769 в 60 страни, 388 от тях ще се проведат избори за Европейски парламент. Но сега ми позволете да дам думата на господин Стоев и след това, разбира се, ако има нужда на госпожа Стойнова, за да навлезем повече в детайли. Основната информация чухте от заместник министъра на външните работи Иван Кондов. Още, разбира се, подробности в новини.